Имало едно време, много преди да има време, богиня на зората, която носела светлина във всяко кътче, където стъпела. Сърцето й било чисто, не познавало завист, омраза или жажда за власт. Всички, които я срещали, се оглеждали в нея като в кристално огледало и виждали собствената си сянка. А когато човек види тъмното в себе си, той или го изцелява, или се плаши и гневи. Сред онези, които се плашели от светлината, бил и един пътник, мъж с древна душа, който някога бил обичан от нея, но предал любовта й заради обещание за сила и безсмъртие. В замяна получил неувяхващо тяло, но сърце, което никога повече не почувствало истинска радост. Този пътник тръгнал да търси богинята през вековете, пресичал планини и времена, докато я намерил преродена, в обикновена жена, която още не знаела коя е. Той дошъл с обещания. Ще те закрилям, ще те направя велика, ще върна красотата ти, ще ти дам сила. Тя повярвала, защото сърцето й било добро, но вместо да я издигне, той я затворил в капсула на времето, където часовете не вървели. Нозете й натежали, радостта й се стопила, а светлината й бавно капела в неговите ръце. 2 години светът навън се движал, а при нея всичко стояло. Но един ден, когато силите й били почти угаснали, тя си спомнила коя е. Видела, че той не търси изцеление, а храна. Разбрала, че всяка искра, която му дава, не го лекува, а само удължава тъмния му живот. Тогава се усмихнала, но не с обич, а с мъдрост. Врата е моя, казала тя, и само аз решавам кой влиза и кой излиза. И я затворила, а после отворила нова към слънцето. Светлината се върнала в нея, топла и жива. Пътникът останал в капсулата сам, без източник на сила. И колкото повече опитвал да я достигне, толкова по-бързо сенките около него се сгъстявали. От тогава хората разказват тази приказка, за да помнят. Когато някой иска да вземе светлината ти, не му я давай. Дори да вярваш, че можеш да го излекуваш. Защото ако не е готов да се изправи пред себе си, твоят пламък ще се превърне в неговата клетка, а твоята клетка в неговата свобода.